съм ArtyBG и днес ще направя chest opening. Днес ще имаме free chest, golden chest, crown chest и clan chest. Тук да донете малко карти. Първо ще почнем с free chest. Така, gold, джемове, бомбър и мускетарка. Добре. Gold, minion horde и fireball. Добре. Golden chest, 73 gold, 2 гоблина, 5 бомбара, 6 стрелички и гоблин хът. Сега crown chest. Gold, пак джемове. О, нагахме томстон, един giant, една валкирия и 36 гоблини. Сега и clan chest. Малко голд, 3 гоблина, 4 кенана, 27 найта и 4 барбериан хът. Това беше. Тук имам да апгрейд на скелетон армии и валкирия. Няма нищо интересно в шопа. Ще е апгрейд на скелетон армито и валкирията и нещо друго. Томстона, барбериан хъта. И 150. По-добре найта, защото не бих използвал гоблин хъта. Това да е спер гоблините. Я да видим. Така. Вече имам и томстон. Честно казано, не беше много интересно това. Не ни се паднаха хубави карти, само от томстона. Сега ще лефна този план, защото почти изобщо не са активни. Сега ще си търся някой клан. Този ми изглежда добър. Сигурно. Ето този. Този ми изглежда хубав клан. Я да се джойна в... Ще се джойна в Айделоко. Така. Може би и са активни или не. Не, май, че не са много активни. Ще се опитам да си намеря друг план. Я да видим един, който е така. Ало. Ето го. Това е моят клан. Другия. Вау. Ето ме мене. Това е от другия ми профил. Бях стигнал до 7 арена, само че пак паднах. Това беше моя дек. Елити, балон, миньон хорд, скелетон армии, зап, 3 мускетарки и фарбал. Бях стигнал 8 левел. Show numbers 49 ще търся да съм 50. Така. Европа.
search. Я да видим. Няма ли 49? Any search. Ето този клан. Тук ми изглежда доста активни. Хайде, тук ще се джойна. Да, тук са активни. Поне така изглежда. Ой, някой е реквестнал executioner. Така. Тук ще реквестнам Minion Order. Ще играя една битка, за да се кача на 4-та арена. На 5-та арена, извинете. И сега играем с 5-та арена. Така, Хокрайдър и Балон. По принцип аз пускам почти винаги. Това е моето комбо Хокрайдър с с Гоблин Барел. Добро комбо се получава. Опа. Айде, вич. Yes. Така. Мисля да събера 7 елексир, да пусна пак Хокрайдър с Гоблин Барел. Или пък тук да защитавам с Валкирия. Защото е добра контра и на двете Валкирията. Само как ги размаза. И той ми пусках Крайдър, пускам Барбериани. Тук пускам Хокрайдър и Гоблин Барел. И ако никой не ги спира, те правят много деч. Даже почти взех и другата кула. Найс. Дайде Валкирия. Добре, почти взех главната кула. Айде балон. Така. Тук ще пусна тия. Айде балон. Yes, печеля! Така да е good game. Плюс 3 се купи. И качих арена. Така. 500 джема. Дали да си е купа? Не знам. Не знам. Хайде, чао, ще се видим следващия път.
Ако искате да снимам още клипове на Clash Royale, ударете един лайк и се абонирайте за канала ми. И чао!